И да ви се струва странно, за нас това беше мисия. И Мари не е решил от вчера за днеска да си тръгне. На мен ми се обади и каза, искаш ли след матча с ПАОК в Гърция, ето сега за пръв път го казвам, ние с тебе да излезем и да си дадем оставките. Ние нямаме път с тези хора.